работник. Господин Тачев, вие за втора поредна година сте патрон на това голямо мероприятие. Организаторите споделиха, че им е било много трудно тази година. Много от ентусиастите се отказаха от дарения и спонсорство, но вие устояхте до края. Трудно ли беше тази година организация? Аз винаги съм постоянен, въпреки трудностите и въпреки проблемите, които има. Това за мен е нещо много важно, за мен това е част от живота ми. Спорта за мен е не само спорт, той е част от моята идея за развитие на качества, на способности, на решаване на трудни въпроси. Трудно ми и на мен, но с удоволствие няма да съм и за последна година с възможностите такива, че да направя така, защото да се случат и по-добре за напред нещата. Тази година също на 17 септември ще организираме състезанието и се надяваме всичко да протече, както винаги, на високо ниво и до година не е 20 годишния юбилей. Тогава сме замислили много награди да има, много състезатели от чужбина да поканиме, да бъде наистина на високо ниво. Недостроената читалищна сграда в Койнаре е също безспорно доказателство, че когато духовността на хората е жива, битовите проблеми отстъпват на заден план. Интересно за града ни да споменем и така сградата на културния дом, която, за съжаление, до ден днешен не е довършена. Само една малка част от нея функционира, в която в момента се намира библиотеката и ръководството. Народно читалище Христо Ботев е най-старото в община Червен бряг. То е основано 1889 година под името Развитие. През 1901 година е преименувано в читалище Христо Ботев. През годините самодейците възстановяват и представят на народните събори в Копривщица обичай като коледуване, лазаруване, калушари, с което печелят много златни и сребърни медали и грамоти. Какво успяхте да запазите от тези утвърдени културни традиции днес, към днешна дата? Доста от традициите са запазени. Значи, така, едно от основните традиции, която е запазена, това е коледуването. Друга традиция, която е запазена и се пресъздава всяка година, това са танцът на калушарите. С идването ви като кмет на селището, вашия мандат започна с един много пищен празник, свързан с конкурса за най-добро домашно вино, с ритуала по зарязване на лозите тук на площада на Трифон Зарезан. Да, действително това беше една моя инициатива, подкрепена изцяло от читалище Христо Ботев. За първи път така от няколко години ние се опитахме да върнем традицията или честването на празника Трифон Зарезан. Вече трета поредна година го честваме, сега наближава празника. Надявам се тази година също да го отбележим по един доста добър начин. Искате да кажете, че получихте голяма подкрепа от цялото населението? Да, възприе се доста добре от обществото и населението и се надявам тази традиция така да остане и да се развива в последващите години. Дай вино, дай вино! Така, кмете, да ноти лека ръката, да се роди много грозде, да напълнат хората бъчите от всека главина по 3 кофи и половина, да наляват бъчи, да наляват бурята и това вино да се поарчи по сватби, по кръщенията, по понуди, да са живи и здрави хората, да са живи и здрави животните, да живеят хората в мир, да нема кърба, да нема завист, да нема омраза и друга годината да е на добре и всичко да е добро. За духовния живот в Койнаре ни разказва секретаря на читалището. На първо място искам да отбележа, че миналата година беше юбилейна за читалището, навърши с 120 години от неговото основаване. Тържествата през цялата година бяха посветени на честванията на 120 годишнината. Нашите самодейци наброяват може би над 200 души от всички колективи. Все още има интерес и радостно е, че младите се интересуват от дейността на читалището.
Доста млади хора привлякохме и по проекта с доброволец от Корпуса на мира Рори Нолан. Откриха се групи за английски язик, създаде се група скаути и така съвместно с училище с СОУ Христо Смирненски и така. Виждам, че сте печелили много награди и грамоти. Разкажете ни нещо повече. Трудно ли се взима такава награда? За да вземеш награда, трябва да положиш доста труд преди да се явиш където и да било. Много работа. Всеки колектив се подготвя със старание. Тук е място. Благодаря на всички самодейци. Искам да ги поздравя да бъдат живи и здрави, защото ние без тях просто сме нищо. Споменете форумите, на които са се представили вашите самодейци. Първият форум тази година, от изминалата година 2010 беше явяването на танцовия състав, танцов състав Северняче на Старопланинския събор Балкан Фолк, от който взеха грамота, препоръка, почетна грамота и диплом и препоръката, която спечелиха за участие в Еврофолк. От Еврофолк се върнаха също с доста награди, диплом, значи върнаха се с сребърен медал и имат покана за до година също да участват в международния фестивал Еврофолк. Следващата изява беше в Чупрене, Видинско. Там участваха 3 от нашите колективи и индивидуални изпълнители. Там участваха мъжката вокална група Крани, женска вокална група Здравец и духови оркестър към читалището, откъдето също се върнахме с награда и почетен пакет. Това са те, ентусиазираните музиканти от койнарската духова музика. Различни по възраст и темперамент, но еднакви в едно – всеотделността и любовта към музикалното изкуство. Казват, че могат да свирят без прекъсване цял час. Койнарската духова музика е основана някъде в началото на 30-те години и до днес продължава традицията. С колегите се опитваме да запазиме автентичното и в същото време да вкараме нещо по-модерно. И така. Радвам се, че има и млади хора, които искат да свират и те първа ще продължаваме да развиваме нашата дейност. Тази година открихме сезона на минералната вода в Вършец. Там се нацвирахме с други духови музики. Почти всяка година снимат телевизионни предавания за Коледа, за Нова година по различни поводи, на всяка ни канат. И ето най-различни такива хубави, приятните тържества. Българска национална телевизия. Да, бяхме там. Скат. Още кои BBT бяхме. А какви трудности срещате? Трудностите са повече от финансово естество, но то цялата държава е такава. Тук е местото да благодаря на първо место на гражданството, което ни подкрепа в лицето на кмета на град Койнаре. Да благодаря на читалище Христо Ботев, на неговото ръководство, които стоят зад нас. Аз по стечение на обстоятелства съм секретар на читалището и така се борим в проблемите. Искам да благодаря на кмета на общината и на общинска администрация Червен бряг. И това са хората, които ние без тях не можем да осъществим каквато и да е наша идея. В репертуарът им има както прочутите дико илиеви хора, така и типичните за този край бързи северняшки ритми, тъчак до джазирани версии. Няма нещо, което да ни се опре, твърдят музикантите. Кой е най-младият във вашия екип? Мирослав Василев се казвам аз. Се чувствате в този страхотен екип? Много добре се чувствам, много добре ме приемат всички. Искам да спомена, той понеже е доста скромен, че е ученик в Плевенското музикално училище, в 11-ти клас с тромпет, просто професионално се занимава с музика.
В читалището открихме и един от най-ревностните пазители на родовата памет на Койнаре – библиотекарят Петрослав Бенчовски. Господин Бенчовски, нека да запознаем нашите зрители с дейността на библиотеката. Библиотеката на Принародно читалище Христо Ботев е с много стари традиции. Тя съпътства живота на читалището от неговото основаване. И до сега максималният брой библиотечни единици, които е достигала, е около 32 000 тома, наша и преводна литература. В момента са малко повече от 27 000, като в последните 3 години добър опит събрахме в събирането на дарителски материали. Около 1000 заглавия постъпиха в нашата библиотека, от които над 60 от Съединените американски щати, благодарение на нашия доброволец Рори Нолан. И ние сме много доволни, защото ограниченията в финансовите средства винаги са ни съпътствали в дейността на библиотеката. Ние се стремим да я разнообразяваме тази дейност чрез представяне на определени заглавия, както е раклата, стихосбирката, раклата на нашата местна поетеса Гена Белякова, Светлината на словото на Цветанка Цокова и с приобщаването на по-млади хора около нас, за да можем да развиваме интересът им към историята, към културните особености на Койнаре, да ги приобщаваме изобщо към нас, за да има приемственост, да има успех. Държа в ръцете си нещо много интересно. Това е оригиналното стихотворение на Дора Габе за град Койнаре. Разкажете нещо повече за историята. През Втората световна война, в началото на 1944 година, знаем всички, че 1943-1944 година има бомбардировки над столицата и група писатели, по-точно 5, между които Владимир Василев, Никола Фурнаджиев, Ангел Карличев, Дора Габе, Владимир Русалиев са интернирани и настанени в Койнаре. Те много бързо биват приобщени към дейността на читалището. Аз имам тук дори една покана от ръководството на читалището, за да участват в заседание на настоятелството и да участват в изработването на културният календар на читалището през 1944 година. В летописите на Койнарското читалище за този период има много хубави думи, много топли думи. Те петимата се включват извънредно активно в организиране отраз, сказки, съботи, недели, изнасяне на беседи, четене на поезия. И очевидно и самите те са се чувствали много добре на територията на Койнаре и са останали с много добри впечатления от гостоприемството на койнарчини, за да напише Дора Габе това прочувствено стихотворение. Койнаре село големо, Койнаре китна градина, по твоите дълги мегдани ранната пролет премина. Ранната пролет премина по твоите лузя нагоре, по твоята река надоле, по твоето небе високо. Не съм се в тебе родила далечно село Койнаре, а си ми родно и мило, сякаш сме стари другари. Нали ни чака дочака, нали ни срещна посрещна. Добре ми дошле, седнете, нашата къща е ваша. Ех, село, село Койнаре, Господ за всичко отплаща.